Слизайки на Софийската гара, имах странно чувство след дългия живот в кирията. Всичко беше странно, чудно. Трамваите, хората, колите. Прибрах се, звъннах, майка ми отвори. Не излизах 3 седмици от тук. Бях загубил всички си приятели, професията си, всичко. Не виждах никакво бъдеще. Предполагам, че имах депресия. Зависехме изцяло от пенсията на майка ми. И когато го срещнах, просто не повярвах, че е той. Беше с един голям кръст, християнски кръст на врата. Пак така леко флегматичен, с езоповски маниер на говорене, но беше много променен. Искам да ви кажа, че затвора не прощава. Значи, всеки интелигентен човек претърпява действително абсолютна промяна, тотална промяна. Ние също не бяхме в течение, че той излязъл вече от затвора, когато един ден, може би събота или неделя, се звъни на вратата и доктор Марина Бояджиева на вратата с Любоканов. Беше с едно много странно, зелено, с цвят на ватенка палто. И беше много дебел. И затлъстял, да. И даже като отворих вратата, погледнах Марина и ми беше малко странно. С кого е Марина? И ми трябваха секунди време, може би 10, за да разбера, че става въпрос за Любоканов. Истинския. От затвора излязъл. И хубаво беше. Прегръдки, целувки. Връщайки се към ония години след затвора, искам още нещо да добавя. Имах чувството дълъг период, преди да му се уредат в крайна сметка, все пак минимално нещата с работата. Нищо не му вървеше. Каквото и да започвахме, или той нещо искаше да почука на някаква врата, или нещо да направим, не ставаше. Съобщава агент Камен. Доктор Любомир Канов е пуснал брада и е увеличил консумацията на алкохол. Проявили е повишена враждебност към всичките си познати, което се преценява от тях като престъпна мизантропия. Независимо от това, че имаше добри хора, които ми помогнаха много, моят път беше единствено на запад. Това беше единствения начин да не бъда отново хвърлен в ръцете на Държавна сигурност и доунищожен. Самият следовател Коцев по време на следствието ми обеща следното. Канов, ти си гад. Ти си враг, но си хитър враг. Ти ще влезеш в затвора, ще излезеш от затвора, но пак ще влезеш. Аз помнях неговото обещание и бях сигурен, че това ме чака. Аз нямах бъдеще, не можех изобщо да мечтая да имам семейство. Робите нямат семейство. Обречените не бива да имат деца. И затова за мен животът в комунизма беше невъзможен. Реших да напиша молба до Държавния съвет с молба да бъда освободен от българско гражданство. Консултирах се с мой приятел, който се оказа години по-късно, когато прочетох досието си, че също е бил секретен сътрудник на Държавна сигурност. Той ме свърза с друг негов така наречен съученик. Аз се посъветах с него. Той каза, тази молба не може да свърши никаква работа. Единственият начин да излезеш от България е да се ожениш. И това е, което аз направих. Аз се ожених и след много мъчителни месеци на борба с различни инстанции, накрая успях през януари 1984 година да напусна България. Трябва да ви кажа, че
някой от най-близките му приятели, негови, когато той тръгна и наши бих казал, тръгна за Америка, на мене ми казаха, да не би там в затвора да са го направили агент на Държавна сигурност. Откъде на къде сега изведнъж го пуснаха да замине за Америка. Трябва да внимаваме. С Любо последно се видяхме преди да замине за Америка. Беше с брадата, приличаше на тъжен революционер, който се е борил, но не е успял да достигне това, което трябва. И му беше много тъжно. Сине, моите момченца, аз не знам да ще пътувам. И да ти изпращам малко, мъняш, не може да говоря. Чакай. Това беше преди 25 години, на 23 януари 1984. На следващата сутрин аз заминавах, без надежда да се върна някога в България. Преди да тръгна, майка ми каза, нека да поседнем за малко заедно, да замълчим. И ние поседяхме. На сутринта аз тръгнах по улица Вишнева, надолу по Христо Смирненски. Майка ми стоеше на балкона тук. И това беше последния път, който я видях. Монтреал е първия град, в който живях, идвайки от източната хемисфера в западната. И тук оставих част от сърцето си. Тук погребахме, научихме за майка ни, починала сама в България. Тук я оплакахме. Без да може да я видим. Едно от последните желания, когато започна да усеща, че нещата не вървят добре и че може би ще си отиде. Едно от последните желания, и не желание, някакси заповед, ако мога да го нареча така. И да не им кажете да не вземат да дойдат. Все още живееше с този панически страх, че децата й може да се върнат обратно в България и никога да не могат да я напуснат. И ние не им казахме, докато не беше всичко свършено и факт и нямаше как да дойдат. И след това имаше погребение по-християнски, все пак в църквата на централните гробища. И тъй като децата ги нямаше, имаше една прекрасна снимка на Любо и Емил, която тя държеше в къщи, в рамчица. И някой беше извадил и я беше сложил в ръцете и в гроба. В ковчега. И така си отиде. С двамата си сина в ръцете.
без да могат те да присъстват и да я изпратят в последния й път, защото аз пак се връщам на моята мисъл, че колкото в момента говориме за приятеля Любо, за неговия живот, за нашето поколение, мисля, че това трябва да се отнася и към нашите родители, към Леля Горянка като една жена, която мина през всичко, само и само децата й да успеят.